Община Павел Баня е една от 13-те общини в България, която ще получи средства от ВИК по плана за възстановяване и развитие. За първи път в общината влизат 25 милиона лева на клуб за изграждане, доизграждане и реконструкция на водоснабдителни и канализационни системи, включително и пречиствателни станции за отпадъчни води, каквато всъщност е и програмата по плана. Екипът на кмета Иса Бесоло са разработили проекти за подновяване на 46 км водопроводна мрежа и са в готовност да ги реализират. Началникът допълва, че ВИК инфраструктурата е една от най-нуждаещите се от подобрение и доизграждане, и то не само в община Павел Баня, а и в голяма част от населените места в страната. До края на 2026 година със средствата по програмата трябва да бъдат ремонтирани и изградени обекти в 4 направления, а именно канализации 8 км, водопроводи 12 км, външни водопроводи за допълнително водохващане и реконструкция на пречиствателната станция. Средствата следва да се усвоят от общината до месец март на 2026 година, като в началото на 2023 година предстои да започнат съответните възлагателни процедури. Кметът Иса Бесоло проведе и първата тристранна среща по предстоящото реализиране на мащабния проект от плана за възстановяване и развитие, в което участие взеха управителят на ВИК Стара Загора, инженер Радостин Миланов и представители на ръководни и експертни длъжности в български ВИК холдинг.